Здравейте на всички, добър вечер, добре дошли. Днес сред нас е доктор Берхан. Това е изключително събитие, не знам осъзнавате ли го. Аз бих искала още веднъж да му благодаря за това, че не просто беше тук сред нас, а направи нещо невероятно. В онази първа негова част, която той говореше, нарече лирическата част. Мили хора, аз разпознах себе си. Сега ще направя нещо, което никога до сега не съм правила и може би повече никога няма да го правя. Ще споделя нещо с вас. Трудно ми е, но ще се справя. Ще споделя нещо с вас, защото сигурно най-вероятно и вие като мен, ако не сте се сблъскали с реален проблем, както се казва, не с океф да приемате добавките, а с озор, правите много компромиси. Не ги приемате по препоръчителна доза. Карате го едно към гьотере. Кога пил, кога не пил, какво е пил, ял и така нататък. Много хора казват, аз ще сям каквото си искам и ще пия добавки и ще съм окей. Не, мили хора, не е така изобщо. И ви го казвам от личен опит. 2015 година за мен и моето семейство беше изключително определяща година. Кармична година. Това беше годината, която минаха 7 години от старта ни със села. Имахме много трудни първи 7 години. Защото всичко това днес, което го имах, нямаше, мили хора. Реално погледнато влезахме в ниво сребърна лидерна организация в месец октомври 2009 година и това ниво го затвърждавахме 6 месеца. Тък му укрепихме нещо, тук влезе една компания и решава, че ще сложи фокус и ще дърпа партньори от телър, защото те са добре обучени. Тък му стабилизираме тази ситуация, хоп, ще дойде нещо друго. 7 изключително трудни години. 2010 година беше много добра година за нас, защото тогава затвърдихме сребърен орден лидер. 6 месеца беше тогава затвърждаването, не като сега 3. Купихме си нашето жилище, вече не плащахме квартири. Имахме си нашия джилка, Мерцедес, разкошен. Хей, живот, здравей, здравей! Нещата се оталожиха и всичко тръгна привидно, като че ли по меки масло. И точно тогава, когато реших, че вече всичко е окей, някак си се поотпуснах. Станах леко небрежна към себе си. Бях изключително дисциплинирана към всички партньори, към семейството си, но към себе си станах леко небрежна. Знаех много добре, че хранителните добавки е добре да се приемат по едно и също време в денонощието, за да свикне организма с тях, да ги оползотворява максимално най-добре. Обаче забравях. Аз съм много мързелив човек. Юлиан Йотнаев каза, че е телец и аз съм телец. Обичам парите, обичам да се огаждам, обичам да си похапвам и една слаботелесна 40 и няколко килограмова с омазнен черен дроб. Ама сериозно омазнен. Това, което доктор Берхан не каза, е следното. Че от тези над 40% от хората, които имат не заради алкохол омазнен черен дроб, той е от предимно липса на режим на хранене. Пропускаме закуските, пропускаме обядите, хвърчим, тъгадът по цял ден, борим се с вятърни мелници. Кога вечеряли, кога не вечеряли, какво вечеряли, за следобедни закуски, за междинна закуска преди обяд. Боже, яд ли кой го прави това нещо? Браво, единици. Ама сега, защото вече сме много напреднали, вече сме наясно и може би ползвате фигоактив за това. Но ако не ползвате фигоактив, със сигурност всеки се е изпускал, нека да го кажа в кавички, и е бил недисциплиниран към себе си. Такава ситуация бях изпаднала и аз. Отпуснах се, адреналина ме отпусна. Всяка вечер пържоли, топене сирена, много уместни продукти, много млечни продукти, салата, каквото и салата. Нали? Бях скарана с тях. Теодор, просто не знам как издържа с мен да живее толкова години. Изключително неправилни навици на хранене. А в същото време говорех на хората колко е важно да се създадат правилни навици на хранене. И бях успешна.
И се справях, защото в същността си аз бях наясно. Друг е въпросът, че си позволявах своеволия да не се придържам към това, към което трябва. И както каза доктор Свен Верхан, дойде момента да си плата сметката. 2015 година, месец февруари, 19 февруари, обесването на Васил Левски. Буквално и аз бях обесена. Не с мъже, с диагноза. И слава на Бога, че в този живот имах Мелар. Друг на мое място, а можеше и да е партньор, който не се е вторачил, в смисъл, не вижда Фелар бъдещето си, можеше да се отчая и да не оживее. Защото в този живот, всяко нещо, което ни се случва, ние сами си го създаваме. Ние сами си го предизвикваме. Ние сами си го правим. И нищо не идва от небето току така. Някой като каже, той пък заболява, не отде, тъй ми дойде. Не отде ти дойде. То отдавна ти е дошло, просто сега се проявява. Когато се чух диагнозата, си казах, окей, добре дошла е. Както съм си я създала, така ще я изпратя по живо пространство във Вселената и ще забравя за нея. Точно 40 дни. Благодаря на Теодор, който беше плътно до мен. Той беше единственият човек, който знаеше какво се случва с мен. Не бях споделила на родителите си дори, защото щеше да ми трябва много имунна система, за да им вдъхвам увереност, вяра, да са окей. Нали знаете, родителите винаги мислят какво? Никой не знаеше. Знаеха един-двама колеги, с които си позволих да споделя. 40 дни, благодарение на тези продукти. Увеличен прием на алоe вера сивера, увеличен не 3 пъти по 30. 3, 4, 5 по 50, отдавна не го меря. И до ден днешен не го меря. От 3 до 4 пъти габарейши, защото черният митроп беше направен на пихтия. Толкова беше зле. Ръцете му от лактите, докитките бяха обринати. И си мислех, че е някакъв кожен проблем, но след като не ми помогна аптечката, всичко беше ясно. Имам сериозен проблем с черния дроб. И това се и потвърди. Какво още? Пробаланса. Пробаланса от 6 пъти на ден. Пробаланс, да, мила моя. Толкова бях кисела, че не осъзнавах, ако плювна някой, можеше да го разграда. Имунна система, Боже, тя беше под всяка критика. 17 дена, 17 течни коластри. По една на ден. Аплодисменти за колострум, между другото. Про 12 е как без него. Всъщност от това, което говори Свен Берхан днес за тези продукти, аз бях направила мой си пакет, който включваше сивера, алоe за пиене, пробаланс, про 12, рейши, омега за противовъзпаленията, Майндмастър за борба срещу стреса. Нещо пропускам ли? Казал го. Коластърка, витаминките, фрешове като ненормално пиех и се сложих на страхотен режим. Мили хора, човек с всичко може да се справи. Само мързеливия не може да се справи. Само онзи, който служи на егото си, не може да се справи. В този момент, ако нямах Мелар в живота си, не знам дали щях да стоя тук пред вас сега и да го говоря това, да го споделям. Защото не само финансите, не само добавките, които имахме от ЛР, не само времето, което имахме от ЛР, но най-важното беше, че аз имах самочувствието и увереността, че ще се справя и всичко ще остане зад гърба ми. Защото имах за партньор не само Теодор Торнев, но имах за партньор и ЛР, имах за партньор всички онези хора в този момент, които казана дума, хвърлен камък, работеха, правиха семинари. Нали се сещате, че нямаше как да правим семинари в тези моменти. Много бързо джуниор менеджерите ни тогава израснаха и станаха орга лидери. Много бързо. Никой не ги пита, могат ли да презентират, не могат ли да презентират. Просто поеха отговорността.
поеха нашите ангажименти и продължиха. И съм ви безкрайно благодарна. Вие знаете кои сте, безкрайно ви обичам. До ден днешен ние презентираме, аз имам 10 минути, дайте ми време да свършвам, ако сигурно съм ги просрочила. До ден днешен ние не спираме да правим разговори, да спонсорираме. И аз винаги препоръчвам Метапро комплекта за старт. И са ми най-любими младите хора. А те най-много нужда имат от тези продукти, дори не го осъзнават. Защото и аз бях млада. Бях самоуверена и си мислех, че нищо не може да ми се случи. Защото пия добавки, нищо, че от време на време ги притупвам. Защото съм динамична, защото имам супер метаболизъм, защото не съм с наднормени килограми. Нищо, че се оказа омазен черен дроб. Виждам ли тези млади хора днес и се чудя как да им го кажа. Как да им кажа? Да не бъдат толкова самонадеяни, защото не знаят какво ги чака зад ъгъла. Защото са застоялия начин на живот, който имат. По цял ден пред компютрите, с телефоните в ръцете, пред таблетите. Да, някои ходят и спортуват, но спорта в спортната зала не е като онова да ходиш в природата, да дишаш въздух и да правиш някакви физически упражнения там. Не е вдигането на тежести. Абсолютно неправилно хранене имат. Ядат каквото им попадне. И ядат един път на ден. И сега са млади. И клетките им още издържат. Но те не ги чуват, защото са глухи. Защото клетките вече пищят. Те вече пищят, че имат нужда от помощ. Обаче казват, аз ще се къпа салоя, ще ползвам парфюм и на мен добавки не ми трябват. Ще ви кажа, има една приказка, на всеки му идва времето. Съжалявам, че го казвам, но е така. И ако един ден вие се сблъскате с нещо такова, да знаете, че както сте се го сътворили, така и ще се го оправите. Защото нашите добавки, те не лекуват. Те наистина помагат на организма сам да се справи с всяка една ситуация. Но за целта трябва много самодисциплина, трябва правилно хранене. Не случайно имаме правилно здравословно хранене. Не спирайте хранителните добавки, но се хранете здравословно. Това познато ли ви е? Да, ама никой не го изпълнява, нали? Другичко се е баничката, пържолката, наденичката твърчаща, дано да няма времени в залата. Тортичките. До ден днешен, мили хора, ние в нашето семейство спазваме, не бих го нарекла режим на хранене, но гледаме в седмицата от 7 дни, позволяваме си 2-3 мръсни ги наричаме. Това са нашите дни, в които ядем църпър, ядем торти и всичко това, което през останалото време просто не го искам. Просто организма ми не го иска. Защото за тези 40 дни на това, което се подложих и после продължихме това като начин на живот и стил до 2018 година до есента, да, благодаря, свършвам, ни създаде навици. Аз вече нямам потребност от сладко или ако го имаме много рядко и внимавам по-сладко купувам. И вярвам, не на всяка една дума, която казва компанията. Вярвам дори тогава, когато тя мълчи. И чета между редовете. Затова не се изкушавайте да лекувате, защото не знаете какво ще ви се стовари върху главата. Защото всеки лечител рано или късно ще му се наложи да се лекува наистина. По-скоро се превентирайте. Пийте както трябва хранителните добавки, за да регулирате организма си. Ако се налага нещо по-драстично, увеличете си дозите. За да дойде момента, в който наистина ще бъдете регенерирани и вашето тяло ще създава нови, здрави клетки. И това ще ви направи още по-успешни и в бизнеса като бизнес, защото няма да имате главоболие, защото ще се събуждате сутрин супер свежи, защото не е достатъчно да пиете само едно алоe, ако то не е с пробаланс, с пробиотика, с рейшито. Разбирате ли го това? Не чувам. Да! Знаете ли колко мъничко е нужно? Нарича се самодисциплина. Спонсорирайте много сериозно с тези пакети. Говорете директно и направо на хората и нищо не им спестявайте. Никога не съм оставила каталог да се избират продуктите, с които да стартират. Аз съм тази, която казвам с какво ще стартират.
Защото аз познавам бизнеса, защото аз познавам продуктите и защото аз знам от какво има нужда този човек. Ще ми избира, той ще избира, цял живот може да избира после. Но за старта, вие, спонсорите, избирате. И избирайте и давайте най-доброто на човек. Не той да си избира. В случая, това, което имаме с това подобрение, с този нов продукт, Pro 12+, с рейшите включени в комплекта. Мили хора, това е за всички. От 18 годишните, да не кажа от 16 годишните, до 300 годишния човек. Затова бъдете много смели, бъдете много отговорни, обичайте се, не специално колегите говорят това нещо. Никога не искам повече да споделям, да обрах много неща, за да мога да издържа, както се казва, но имам една огромна обицана около. Никога не се отпускам и никога не се самозабравям, защото е много лесно, когато успяваш да полетиш и да отлепиш краката от земята и точно тогава срещаш товарния влак. Така че бъдете зарано стъпили на земята, бъдете супер дисциплинирани, успявайте, ще да кажа малко му с извинение, защото то е за вас, то е важно за вас, то не е важно за ЕЛР. Не бъдете тук за точките, бъдете тук за живота, за повече качество от живота на вашия и на хората около вас. Бъдете много здрави, благодаря ви за вниманието, извинявате, че изядах много време, ама то ти нещо как да го кажа за 10 минути. Ели, благодаря ти, благодарим за този прекрасен Power Day, който днес сътворихте. Днес по едно време викам, леле, това заспава от зала. После си викам, как заспава бе, хората са мислещи. Аплодисменти за всички!